Здравейте! И днес преносът на топъл въздух от юг ще продължи и ще остане топло за началото на месец октомври с температури след обед между 29 и 34 градуса. Облачността над страната ще бъде разкъсана, ще духа слаб до умерта, северно от планините, както и по долината на река Струма, временно силен вятър от юг-юго-исток. Температурите 17 градуса. На отделни места в източната част на Дунавска равнина, както и по северното крайбрежие, са по-високи до около 20-22 градуса, а след обед по морския бряг ще е между 24-27 градуса. Времето оттам ще бъде слънчево с разкъсана висока облачност. Ще духа умерен вятър от юг-юго-исток. Над планините облачността също ще е разкъсана, но в следобедните часове там ще бъде и по-значителна. Въпреки това, само на отделни места ще превали слаб дъжд. Ще продължи да духа силен югозападен вятър, а температурите в курортите и днес ще са високи от 19 до 27 градуса. Утре и в сряда ще прониква хладен въздух и температурите в западните райони ще се понижат. В източната половина от страната ще остане по-топло, температурите там отново ще достигат до 30-32 градуса. Облачността ще е променлива над северна и западна България, често значителна и на отделни места там ще превали. В четвъртък валежи ще има на повече места в страната, като вече и в източните райони температурите ще се понижат с няколко градуса. Такава е прогнозата за времето. Останете с предаването.